Здравейте, ще ви представя една 16 гигабайтова картичка, microSD картичка на фирмата Transcend, която е подходяща за снимане на Full HD видео. Има го дори върху защитната пленка. Виждате, дава до up до 60 мегабайта на секунда, 16 гигабайта. За microSD устройства скорост клас 10. Обърнете внимание, че тази карта има защита от вода, антистатична е, шок защита и издържа на високи температури. Така че този модел е подходящ за по-екстремни устройства, камери и смартфони. На задната страна са означени, не знам дали се вижда на видеото, температурния диапазон, антистатичния шок, ето ги, водната защитата от вода. Изобщо един екстремен модел с сравнително невисок капацитет, 16 гигабайта за едно видео, което е с Full HD, не е толкова голямо, но все пак и производителят ни казва, че това е чудесно за Full HD рекординг. Надявам се, че този продукт би ви харесал. На мен ми е достатъчен за кратки клипчета. Ако и на вас ви харесва, може да си го поръчате на сравнително евтина цена.